Светът на картицата по нищо не се различава от този навън. В опитите на всички нас да осигурим по-добър живот за себе си и близките ни, често се случва някой да ни подложи крак. Но както каза сър Вини Джонс на участниците, важното е не, че си паднал, а това, че имаш куража да се изправиш отново на крака и да продължиш с високо вдигнато чело. Често обаче и най-голямата картица не може да обърка живота ни толкова, колкото неспособността или нежеланието ни да застанем лице в лице срещу собствените си страхове. В края на миналата седмица един мъж се изправи пред проблем, от който бяга с години, или поне така твърди Виктория, жената с която той е имал паралелна връзка, докато е бил женен. Моята изневяра беше, не беше изневяра, имах връзка. Близо 4 години. Напреднахме признание за оная свинщина с 4 годишната му връзка. 4 ли? Аз знаех за една. Знаех, че те имат връзка, но той ми каза, аз имам сериозни намерения към теб и ще прекратя тази връзка. И ми каза, че тази връзка я прекратил заради мен. Въобще съм в неведение, че той това, човек което... се оженил зад гърба ми. Единственото нещо, което искам да постигна е той, главно той, да си признае, че аз наистина не съм знаела за този брак, аз наистина бях излъганата в случая и от нея искам тя да си признае, защото през цялото време преди това е знаела за мен и си затваря очите. Нямам цел да разделям това семейство, за мен те не представляват интерес. Моята единствена цел, е той да си признае нещо, което уронва авторитета ми години наред. Виктория Джумпарова вече е пълноправен участник в картицата. И нейната истина неминуемо ще се сблъска с тази на семейство Русеви. Защото само с влизането си тя предизвика истинско цунами от емоции в базата. Аре, стига толкова. Онова предаване я търпях. Това предаване вече няма да го правя. Не. Две предаване няма да търпя. Извинявам. Хора, благодаря ви за смелостта му. Ти от ли си, бе? Това смело сме, му бе. Това е тая. Има две деца, тук има родители, има... Аз се обяснявам и защо. Цял живот. Дъщеричката му Андия на 7 години. Детето утре как ще чувства втори клас? Емца, дори всичко това, което казва да е така, и ти да си постъпил по не знам си какъв си начин. Това, първо, всеки прави грешки. Второ, ти си се наместил в живота си. Намерили сте някакво равновесие. Аз също познавам едно момче, което сега е женено и си изказвал, че тя е много лоша, настойчиво. Брат му, точно, младен, много добро свясно момче, каза, че тя е много лоша и го мрази и го кале до ден днешен и... Тя е зла, не знам, да. Трима сте ми стрима. Еми, момичето си има някакви проблеми да... Тя на мен лично ми е правила страхотни мизери. Аз не те упрекам, но ти знаеш, че две деца гледат това нещо. Без значение, мен също ме гледа моето семейство, което и моите близки приятели и хора, които през годините са идвали и са ме гледали с много, ми си казвали едва ли не, ти си любовница или ти си черната овца или ти се опитва да държиш някое семейство. Това не е така. Хора, разбирате, че в момента, в който ми оказа, аз паднах на земята, буквално се строполясах, за да разбрах какво значи буквално да се подкосят краката. Ора, аз като жена се поставям на ситуацията и на Хриси, и на Вики. Не е много приятно. Само, че знаеш каква е разликата, че Христина през цялото време е знаела за мен. Абсолютно през цялото време тя е знаела за мен и се е примирявала с това, че той има връзка с мен. Аз не съм знаела за нея. Е, това е разликата. Това е голямата част. Хриси да. И Емо всички са си го решили. Но не точка е тук въпросът. Мисля, не е тук място. Те са си взели решение. Такива ме от драми. Тя, ако искала, може да си ходи. Ако иска, мога да не е 100 човек. Естествено. Всеки сам си... Това си е... Ама аз не мога да разбера кой е искрен. Той или тя, не мога да разбира кой. Всеки държи на неговото, това не мога да разбира аз. Чакай малко, ама интересува ли те? Питам, откровенно те питам, защото мен не ми интересува. Но все пак... Но все пак има детенце на 7 години. Ясно. Как ще влезеш ти при някакво старо, как ще при 8 години? И да дигаш джаба. Ако питаш най-голямата грешка е да не е, че е влязла тук. Естествено. Да, това е ясно. Аз не я познавам, не мога да съда. Тя може и да е... И аз това казвам, че аз не мога, просто някакъв е серия. Я познавам. Окей, мотива ти това да влезеш... Край. Аз слушах видео, с което те преди аз да вляза, което са говорили. Според мен тук виждам само един човек, който по някакъв начин ги е забъркал и той не знам, що стана. Да. И аз това мисля. Когато тя каза, той просто стана. Еми,
Тя си каза нейното мнение. Не е много мъж. Аз мисля, че... Да, аз мисля, че устоях тук. Първо, влизам срещу всички вас. Второ, влизам срещу тях двама. Аз влизам срещу тата на ОВТ. Те са двама срещу един. Влизам срещу цяла България, си справя. Значи аз имам какво да кажа и нямам какво да крия. И си справям срещу всички с риск. Разбираш, вие да ме разпънете на кръст тук, точно това, и да ме целите с камъни. Говоря метафора. И в един момент аз стоя и го изслушвам него какво казва. В момента, в който започвам аз да говоря, той стане и стръгна. За мен това е достатъчно, за вас трябва да е по-късно, кой бяга от ситуацията. Както вие виждате, той е супер голям мъжец, казва едно, не може да се застане за думите, когато някой трябва на друг говори, той става излиза, защото истината не му изнася. Ние сме казали на децата за нея. Да, но те малко. Децата... Ние сме казали. Абе, ема, ние си казали. Тих. Какво сте казали на Анди? Казали сме на Анди, че преди време татко е бил с друга жена и после е разбрал, че мама е най-важна. И Анди, как реагира? Е, как да реагира? Анди казва, аз имам най-добрият татко. Никой не съм го казал това нещо, го задържах себе си. Разбраха го само сестра ми и баща ми, защото бяха така или иначе забъркани косвено в тази цялата ситуация. Нямаш как да не го разбера това нещо. Аз си го запалих за себе си и го задържах. Обаче не ми е приятно през годините, когато имам някаква връзка следваща. Всеки да идва и да казва и да ме гледа в очите и да казва, бе, тук разбрахме, че ти нещо май с някакъв жене си имала, така е. Обидно е, разбираш ли? Много е обидно, когато знаеш, че ти си го изживял нещо, това нещо, си бил някаква жертва, лъбен толкова много време. И накрая някой се разбирали гледа... след като ти не си казвал на никой? Моля? Откъде са разбирали, че ти си имал връзка след като ти не си казвал? Очевидно той е говорил. Това можеш да си го спестиш. Не е унижение. Съгласен съм, че от тук ще излезеш с малко по-високо вдигната глава, но... Ситуацията... Ситуацията като цяло. Целият този цирк. Така е преценила Жоре, да, така е направила, брат. Да, наистина това си е твоя война. Това си е... Никой не би трябва да те обвинява в нещо. Това си е твоя война. И докато на масата и в двора се бяха съсредоточили върху това, кой е виновният за ситуацията, Индира сметна за по-удачно да потърси жертвата от нея, майката на двете деца на Емил, Христина. Не е там въпроса, не е въпроса за солидарността, не е въпроса за децата, не е въпроса това, че ние сме длъжни да участваме в това нещо. Въпросът е в това на какво сме способни ние за семейството и за това ти да си подкрепиш мъжа. Защото аз съм солидарна към това колко топки имаш, човек, колко си мъж, за да си запази семейството, да си знаеш стоката, да си знаеш тази точка, да се нали, цялото това нещо. Да знаеш какво случва, възхищавам ти се. Гледай сега. Стига. Гадно ми е. Благодаря ти. Искам да те да ми е гадно, наистина. Защото аз мога възхищение си към тебе да ти го покажа по безбърно много начини. И съм искала до сега. Защо не си го направила? Чакаше сега този момент. Не съм имала повода. Ние се разминаваме по много флангове, много пъти. Не съм имала възможността. Винаги съм искала. Не искам да ти го показвам по този начин и само и я. Ти се възхищавам, защото имаш. Той е ампутиран от топто. Благодаря. Ай на здраве. И че носиш цяло семейство на гърба си и че ще си го износиш до последно. Е, затова ти се възхищава, затова се върна. А, така. С влизането си Виктория Джумпарова обяви, че последното нещо, което иска, е да раздели семейство Русеви. Неволно или не обаче, с емоционалния си разказ, тя раздели цялата база на картицата на два лагера. Ако за някой драматичните излияния бяха проява на лош вкус, други виждаха в тях потвърждение на неща, които вече са си мислили за Емил. За мен винаги е бил две лица. И от самото начало това нещо го усетих. Просто ми трябваше малко повече време, за да потвърдя съмненията си. И затова имах намерението чисто сърдечно да го номинирам, защото просто играта му не ми харесваше, нямаше нищо чудно. Той ме мисли мене като най-голям конкурент във всяко отношение. Разбираш ли, той му го е казал на него, ако не е бил... Явно си го бил на битки, аз го познавам психиката му. Той отстранява, разделя и водей, нали знаеш тази тактика? Когато той види силен участник... Той трябваше да го разкаже пред камера, защото поради ред причини. Просто когато си човек от него да превъзхождаш в нещо и той иска да... Не, аз го превъзхождам в много неща и той не може да се премири с това факт и поради тази причина на него му е много тежко да го преживее, защото той живява... Обича да живее ролята си на мъжкара, разбираш ма? Ма когато нямаш качеството и достоинството за това да бъдеш мъжкара, защото аз направих постъпка тук, нали, пред много хора и си... Случи се нещо и го прекратих поради ред причини. Директно. Не искам да ги споменавам в момента, защото няма смисъл за тази вечер достатъчно.
Ама го направих мъжката. Смисъл, нямаше какво да такова. Аз си изясних нещата, казах и нещата. На него това му куца, че той няма това качество да казва нещата мъжката, както виждате. Никога. Той винаги той може да те, да те намаже, така хубаво да те пусне, да ти пусне ските надолу, но, но никога няма да ти каже нещата фейс ту фейс, както сега видяхте. Поради простата причина, че стоим на тази маса и те слушахме, мисля, че е достатъчно доводи за това. Благодаря ви, наистина, за което много го оценявам. Наистина, мислих си, че няма да срещна сигурно подкрепа в нито един човек от къщата, тъй като си имах и преди, че вие се познавате с тях по повече време. Аз съм много отличен. Най-интересното, което мен ми изненада, е, че единственият човек, който познавах от тук, освен тях, беше Бориса, а тя скочи срещу мен. А Бориса, ти какво? Измързнаха ли? Какво знаеш за нея? И тя работила с нея всеки ден. Мисля, че едно предаване беше окей да, да я търпя и достатъчно съм била толерантна и търпелива, защото съм възпитана. И смятам, че съм доста по-интелигентна от нея. Но тук, в това предаване, аз искам да имам допирни точки и да обяснява тук колко е мило добра, две седмици минали, да й дадете вие две седмици време, да, да я опознаете. Ами аз се познавам от август. Не искам да я познавам. Ти осъзнаеш, това става просто период преди 8 години. Да, да, аз между другото и си зададох въпроса вътре, нали, тя търси отмъщение. Защото човек, когато иска да изясни нещо, той го изяснява. Ако не го изясни до година, 2, 3, 5... Как 5 години? Не, не, да, да кажем, че нещо може да се проточи много във времето. След това повече някакво да изяснява. Ще водата го отмива. Тя каза, че тя го пази в тайна. И че това нещо и било рефлектирало върху нея, да, върху личния живот, върху връзката. И аз казах, извинявам се, ама след като ти си го крива от всички, дори от най-добрите си приятелки, как рефлектира точно върху тебе? Много добре знаеш за какво влезна. За скандал, за гадост. То, това не ясно. Е влезна от игра. Въпросът е това следва... нормално ли е? Еми, не е нормално, ама... Ти си бил с Гери и след 8 години имаш деца. И някой след 8 години да дойде. Дори е имало да си изфалил, да си изфукал на кастинга. Дори това да го е направил, аз го разбирам. Мъже сте. Аз не го правя. Не е присъщо. Не е присъщо, е присъщо, разбираш ли? Това е гадно да се хваниш. Мила, има един виновен в цялата история. И е нито тя, нито Хриси. Добре, искаш така. Направил се с мене с хакастинга. Гордост му е някой, че е дом. Мила, той се оженил, докато е ходил с нея. Това каза тя. Тя как няма да я разбера? Не разбира. Жена му отишла и е показала снимки. 6 месеца след това. Добре, и до там прекращава. И прекратява историята. Той не е оставил на мира. И тя каза, че е готова да седне на детектор на лъжата. Има много лъжи това другия човек. И много се опитва да манипулира. Мен това много ми идва в колечко. И жена му ги знае тези неща и ги приема. Не знам, и са странна история ми. Аз просто видях той какво направи тук за няколко дена. И съм склонна да вярвам. Това, че не е начина, Сашо е много прав. Буквално от този момент нататък и двамата и абсолютно нищо, и абсолютно нито едно нещо, нито потвърждаваме, нито отричаме. Този филм да си го играе сама. Абсолютно. Да. Нищо. Ти можеш да го направиш? Да, бе. Добре. 100%. Мукваме. Да. Нито обсъждаме, нито отговаряме, нито задаваме въпроси. Какво иска това да говори? Няма смисъл. Добре. Много си красива. Сега, ако нямаше камери, даже ще направя секс. Те ще ни направят още един меден месец. А, такива да си ходиш, да не съм те чула. Добре, няма. Чули? Тук съм, тук съм. Нинджа до край. Обещай ми. Обещавам ти. А, така. Обещавам ти. След рекламите в картицата очаквайте. Един мъж на ръба на истерията. Много шум и продължава да ме стягат гърдите. Моля ви се, доведете лекар! Една излъгана жена настоява за отговори и то веднага. Това, че злоупотребява с моето търпение, не ти е угодно в този етап на играта. Остави я. Какво ще оставя? Няма ми се прави тук на безсмъртна. Кой е новият саботьор в картицата? На пръв поглед, Емил Русев прие доста хладнокръвно влизането на бившата си любовница в базата.
Броени минути след като тя разказа драматичните им взаимоотношения пред всички обаче, бизнесменът започна да дава сигнали за това, че присъствието на Виктория е опасно не само за репутацията, но и за живота му съвсем буквално. Нищо. Нищо. Не ще помогна. Не, няма нищо. Ма, чувам ти, че пъскаш през цялото време. Нещо ми е лошо, вие ми се свят, не знам помня. Нищо ми няма. Само се опитай да дишаш нормално, аз знам, че си пръцвен в момента. Ти си много чувствителен, знам. Диша пръзна събавно. Виж, имитираме се, какво прави аз, успокой се. Диша пръзна събавно. Не мога, Кети, не мога. Можеш, успокой се. Чакай, че не ми стига въздух много. Не ми стига. Трябва си пред Хриси, не искам да. Няма да кажа, спри сега тук седи, няма да кажа. Не, чакай, ще ходи да изпия един аспирин. Много ми стягат гърдите. Не, той помага винаги. Ако ти е лошо, да искам някакво хъпче, не е такова по-лошо. Ако ти е лошо. Ти много се е такова. Ти мислиш някакви неща и се натоварваш допълнително. Не мисли нищо, не се настрои. Ко толкова е станало? Ти това го очакваш. Ко? Не знам. Нищо не. Милички. А защо така в дълбочина ги гледаш нещата, бе, човече? Аз успокой малко. Нищо не е станало. Голяма работа. Виждали сме... Колко пъти сме изръщали навънка ти качели? Няма нищо. Не знам какво ми е. Тесно ми е. Имам чувство, че не знам. Мисли си така, че примерно утре ще си тръгнеш. Нали? Сега тази нощ трябва да мина, така или иначе ние трябва да легнеме, да си починаме. Аз мисля, че ще умър преди малко. Как да си мисля, че ще си тръгна? Как да си го мисля? Как ще... Сега и главата ме боли страшно много. Как да си мисля, че ще си тръгна? Откъде да си го измисля това? В смисъл и да си го мисля, аз не знам, може да пукна, не знам какво ми е. Имам чувство, че умра. И продължава да ме стягат гърдите. Много ме стягат гърдите. Моля ти се, бе, му. Добре, моля ви се, доведете лекар. Са, няма тук да изпадаме в някакви състояния такива. След броени минути, екип на спешна медицинска помощ вече бе на територията на базата под притеснението, че състоянието на Емил Русев е на крачка от опасното за живота. Спокойно сте ли? Трудното е по-високо от обичайното, 160 на 90 и му отреса в гърдите. Искаме се да направим меритрокардиограма, но тук ми так неудобно е на дивана, който и аз предложих да го да се закара до гърдите. О, нещо да направи гори в корема. Легнете спокойно, така. Ама седнете спокойно, така не може да се ориентирате. Да ви направя диазепам, да се успокоя. Да, добре. Това ще направим и след това ще отидем и там ще След кратката си, но ударна като вулканичен взрив връзка, Индира и Борислав не са заедно вече почти седмица. В очите на останалите танцорката преживява загубата смело и без излишен драматизъм. Колкото до Борислав, той вече е готов да подари сърцето си отново. Факт, който ще бъде прият със смесени чувства в базата. А, така.
До синеята, що ме там, но бе масажи, я не видели, че те гледаха, ама беше неудобно да се чухнем. Да, бе, не знам той. Я и гълно са масажи. Не. Е, Ивке, кажи му, ако не ми верва. Обяснение в какво трябва се пие. Страшна работа, братчето ми. Не, това е му казва много хубаво, някакъв работа. Али сещаш, че излезеш и съдиш отвън? Да, и тогава няма... Аз ме питах. Не знам дали съм разбрал. Не бива така, бе, аз кача от кон на кон. Не е лово, нали така? Стискай повече, бе. Стискай. Това не е мъжка постъпка. Ей, като сакаш... Сигурно всички сме правили такива урвенски работи, ама... Като сакаш... Когато е твърди явно, пък ние направим как хората нещо... Има нещо. Нещо гнило в Аржентина. Не, си живел в Заваля. А я ми кажи, в смисъл, Бо как се държи? Е, отбегла го ясно, че казах 150 хиляди. А, то няма как да стане, аз това трето, пето и сутринта пак да се гъхна тази тема. Това е много тъпа на част, иначе... Няма такъв вариант, той не ми отговаря на нищо, да и зарежда там, че въобще не отговаря. Няма, аз никак съм го посекал един път. За масата ставаше на... Гледах, че ти прави някакъв масаж, тя си стои. Да. Аз ако не искам да давам... Ще го правиш, да. Или ай, да, добре, хубаво и до там. И ако за Ивайла, Георги и Емо, Бориса бе просто любопитна тема за разговор, за Индира моделката вече бе почти фикс идея. Дотолкова, че да търси сериозни конспирации във факта, че Емил Русев бе окачил нейна снимка над леглото си. А това са какво е сложено там? Кой е? Снимката. Според тебе. Какво е? Не мога да следам. Сутрин, като се събудиш, като отвориш, че кое е първото, което виждаш? Аз нямам проблем с това, но беше провокация. Защото реално той не си я вижда така, само някъде. Така че, абе, какво трябва си да ти хрумне това? Не дам. Ала да мислиш на ръката? Отвориха ми се ръцете. Така ли? Аз съм малко. Просто не дай да поглъщаш отрицателна енергия. Аз ли? Тя. Това е тотална шизофрения. Още повече, че начинът по който той се държи, когато е влюбен, тотално не съответства на поведението му тук, като човек. Аз направо се плаша за него, защото това е шизофрения, защото е там, когато той е влюбен, как се държи. И той изчаква, той забива си погледа и не, и защо не знам, това е едно такова криво. И тогава това какво е тук? Криво гледало. Единствено, за което е моя, като изгледаме това нещо, да не вземе да каже, ама аз, дали той е така и така. Масата игра, дали едва ли не ти си печи носиш, защото тогава ще трябва връбия. Защото не го изключвай като варя. Да, не. Защото аз началото се опитам да му обясня, викам, човек, играй си играта. Забавляй се. Ако това е добре за тебе, дори да е добре за тебе с някой друг или нещо такова, действай правило. И той се засегна. Той ми се обиди, че аз изобщо го допускам това нещо. Да. Че едва ли не, че той може така да ме изиграе. И той до момента не е удържал. А гледай какво го цепа, като излезе. Очевидно, според Индира, Борислав все още има чувства към нея, а раздялата им и флиртът му с Бориса са просто част от стратегията му. Тези мисли и няколко чаши добро вино ще окуражат екзотичната танцорка да спретне вечер, която Боби никога няма да забрави. Аз помня си, че си казваме, че ако нещо... Не ме кара да си спомням. Добре, ма аз искам да те накарам. Не ме карай да не си ме гледай спомни, така, и не ми давай това тон, разбираш? Защото не съм забравила. Не ти е удобно аз да си спомням, разбираш ли? На мен ми е много удобно. Боби, разбираш? Не ти е удобно. Прави ти на теб услуга. Боби, прави на себе на мен ми правиш услуга. Да. С какво? Ами просто защото... С какво ми правиш на мен услуга? Ало, не ти е удобно да си спомням. Злоупотребя с търпението ми. Бе, стига сте, бе, стига. Ало, са аре малко. Аз само чух тона на разговора. Колко големи, колко големи те питам. Ехо,
Колко? Става, бе? Вие побъркахте Индира. Ли се? Колко, Боби? Индира. Колко, Боби? Казах ти, не Индира. Не ме дърпай за езика. Спри. Спри. Ще те дръпна. Това не ти е полезно. Спри. Какво става, са, вие се... Спри. Спричихте. Горещо ти препоръчвам. Чух само тона. Да злоупотребяваш с търпението ми. Аз и с спомените ми. Аре да останете вече. Айде да... И с спомените ми. Спомените? Да. Те не са много дълги спомени. Напротив. Боби, достатъчно да. Дълбоки, достатъчно подкрепление. Така ли? Просто не злоупотребявай. Защото аз още съм пич. Мен от минуто не ме е срам. И аз съм пич. Оставаш и да те срам, човек. Оставаш и да те стига. Срам. Еми, можеш да ме накараш да ме срам. Не, не мога. Можеш. Но бих могла. Индира, млъкни, обуви си тия пантофи и готове ме хора. Супер, бе, хора, бе. Стига вече. Ако трябва да проведете един разговор между да. Ма не, не ми трябва. Аз моя разговор съм го провела много отдавна. Чуй ме малко сега. Просто опитвам да ти обясня да те отрезвя. Просто начинът по който ме провокираш в момента, не мисля, че е правилен. Аз поемам вината си. Аре, обърни поемам този вината. Отговор. Този целият въпрос го обърни към себе си. Начинът, в който ме провокираш в момента, не мисля, че е правилен. Това в момента, което се опитваш да провокираш мен и това, че злоупотребяваш моето търпение, не ти е угодно в този етап на играта. Изчакай момента, в който то би ти било. Защото ще има такъв. Така е. Просто изчакай, малко помисли. Не мога да мисля. И ги впрегни тия. За какво са ти? Те си стоят там. Ми нека. Тоест така ли, че си там, нека да, да те си там. Да. По, окей, нали? По дефолт. Функцията им е сериозна. Много. Ай, ставай. Е, 5 минути, честно ти казвам. Ей, майко мило. Не, така не че ще хора с къпи са. Айде, идвай да се къпам. Айде. Ето, видиш. Айде. Айде. Улево. Може и отясно, няма проблем. Улево ще го понеса. Дълбоко? Дълбоко винаги, ама ползотворно. Ако може. Е, кой как може? А вие са, че се напила? Ма напила съм и като не мога да си владееш пиянство, това не е мой проблем, бе. И аз пих тази вечер. Остави я. А какво ще оставя? Няма ми се прави тук на безсмъртна. Такива неща не обичам. Аз си го казах в очите. И го показах с действие. Какво повече да направя? В момента знаеш какво изглежда? Няма емоция. Да. Че той е приключил, а ти не си. Хора, аз съм започвал. За приключвам. Добре, чакай малко. Спри да го коментираш, човек. Аз съм започвал, за да приключа. Виновен съм, бе. Аз съм виновен. Аз го направих. Не го взе тя решението. Ама аз си казах, да. Ако искаш нещо от мене, кажи ми, ще го кажа. Къде Инди? Кажи ми, ще го направя. Долу е. Знаеш ли какво? Аз смятам, че сега тя седи долу с две момичета, ще ни приказва и всичко ще учуми. Абе, няма брат да учуми, разбираш, ама тя много трудно ще го преживее. Мен е пределно ясно това нещо. Миналата седмица аз бях човека, който влезе с някаква нагласа в това предаване. Аз бях човека, който беше посрамен. Пред близките си, не само. Аз бях човека, който се опита да му съдейства на другия фронт. И аз бях човека, който агитира 7 човека да го спасе. Ей, коктейл, най-добри приятелки. Защо? Защо това беше удобно за мен. Дали? Да. Днеска беше угодно за мен. Но в един момент аз съм този човек. Кажи, Евала, изтрай. И мен ме боли, че го причинявам. Ама също време, какво мога да направя? Ако знаеш, че се случи така, нямаше въобще да го причина, защото не е такъв човек, който го заслужава. Ама, не съм гадател. Мога ли да знам какво ще се случи утре? Така че, ще гълта и това е. Такава е ситуацията. Или го приемаш, или не. Седнеш ли си сметка всичкото, което ти изговоря? Каква стойност има? Нуля. Отрицателна. Не е нуля. Отрицателна. Големи думи. Големи. Да, такива бяха. Да. Така ги чувствам. Там някъде не ти ли достигнаха топките да станеш по позицията си, поне да млъкнеш. Не, защото тогава бях глупи. Съчувствам ти. Нали? Какво ти е? Съчувствам ти. За халюцинацията. Прибързах, за което съжалявам за пореден път. И аз също. С тази разлика, че... При мен изненада липсваш. Ходи мъж, бе. Е, какво искаш? Ето мъжката. Имаш си позиция. Е, имам си позиция. Ето мъжката позиция. Да опрашваш
челички. Това е цвят на цвят, спираш на бъд. Това мъжкото ли ти, защото тук си го изгубил много, да, няма човек, който ще бъде това. Това ли ти е мъжкото ми, кажи? Мъжкото, знаеш кое е? Кое ти е мъжкото? Не, мисля, това, което изпитва към тебе, изведнъж. Ако ме търсиш сметка. Не, сам, не, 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 тук, тук, това време си го носиш сам. Ама аз ти го носи, разбираш. Или ти е сладко. Ми, сладко ме е. Аз спирам да си не искам сладко с теб, те в ушите, защото ми е скучно. И на мен си не искам. Исках просто да се лека нощ ти желая, не ми е интересно. Окей, утре ще те лежа в моето присъствие на това лего. Лягай да спиш. Добре, си слава си така, че те скуча ми е. Добре. Не те чувам вече. Не може да си ти. Определено. След кризата, която получи, Емил Русев прекара 24 часа под непрекъснато лекарско наблюдение, под съмнение за състояние, предвестник на инфаркта. Емил Русев постъпи вчера в тежко общо състояние, емоционално нестабилен, нервна криза, също и хипертонична криза, което беше причина да го хоспитализираме в нашето отделение. Докторите обясняват, че главно от стрес. Кулминацията дойде с един мой кошмар от миналото, който се появи в предаването. Казва се Виктория. Тя е част от моето минало, за което аз отдавна съм приключил, но заради което съм платил висока цена, защото след като имах отношения с нея, бях зарязан от съпругата ми и ми отне изключително много време да си я върна и изключително много време да, и което продължава и до днес, да печела доверието си. Не ме притеснява това, че тя е вътре, защото съм убеден, че когато мине време и шоуто продължи, независимо кой колко ще остане в шоуто. Аз знам хората с какви впечатления ще останат за нея и за нас. Защото тя е човек, който е изключително отрицателен. Тя няма приятели. Ако изневяри като моята правят браковете по-силни и правят брака като моя, то пожелавам на всеки един мъж да изневери, съпругата му да го хване и след това да бъдат щастливи толкова, колкото сме щастливи аз и Хриси. Това, което не ни убива, ни прави по-силно и тук важи с пълна сила. Въпреки препоръките на лекарите да се откажа от играта, на своя отговорност аз приемам да се върна в играта. Аз разбрах, че искате да напуснете самоволно болницата. Да. Доколкото разбрах, ние тук, аз съм подготвил една декларация, която трябва да я подпишете. Въпреки нашето несъгласие да ви пуснеме, и ако нещо се случи с вас, просто цялата отговорност е за вас. Състоянието е сериозно и просто искам хубаво да прочетете самата декларация. Мерси много за това. Това е всичко. Довиждане. И успех. Благодаря ви много. Всичко добро. Всичко добро. След рекламите в картицата очаквайте. Съмнения. Картицата този сезон е женска. Аз бях старата картица. Само трябва. Вижте го най-набъбнали плик. Картицо! Неприязан. С баба ти Кети на нас към момента картица просто не трябва. Ти вижте кой предлагам. Ако не е тя картица, който е да се признае, за мое да го номинираме и да отиде да го унищожи това нещо. Да. Във втората церемония по избиране на картицата.
След тежка контузия по време на матча между звездните отбори на Илиан Киряков и Вини Джонс, миналата седмица Стоян напусна завинаги базата на картицата. Неговото място бе заето от Виктория Джумперова. А с влизането й, правилата на шоуто автоматично налагат провеждане на нова церемония по избиране на картица. Знам, че много от вас са си изградили стратегия, водят си записки и вече имат своите подозрения. Може да забравите вече за тях. След броени минути всеки от вас ще влезе в стаята на продукцията и ще получи своя плик. 15 от пликовете са празни, а на един е написано ти си картицата. Ето така изглежда празния плик. Малко като стюардеса в самолет се чувствам. Приличаш на стюардеса. Да. А ето така изглежда пълния. В пълния плик има надпис, който гласи ти си картица. И огънчето. Пред него ли да отвориш пак? Не. Не знам. Това въобще не го отворихме. Едно трябваше да пише само. Значи може да няма картици. Влизате в стаята на продукцията, получавате плика си от главния редактор, прочитате го и излизате. Пликът трябва да бъде изгорен тук, в този варел. От този момент нататък ще бъдат отворени и линиите за гласуване и зрителите отново ще могат да пускат SMS-и за участниците, които подозират, че могат да бъдат картица. Сега първи при главния редактор ще влезе Александър Сан. Не ми е трудно и като първи път да кажа, че аз не съм картицата и да бях картицата, пак нямаше да ми е трудно да го изръка. Ти си картицата, бац. Пълен. Щом бабло гори, бе. Глей. Трябва ли да го запалам? На мастило ми замириси. Аз съм на лета, аз си бях и аз съм това. Какво пише? Ти остава. Аз се заклевам, че не съм картицата. Аз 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 не съм картицата. Да, за пореден път не съм картицата, за съжаление. Защото не мога да бъда картицата. Аз съм момче от народа, не мога. Аз не мога да бъда такъв. Ело го, вижте го най-набъбналия плик. Картицо! Трудно ти се пали нещо. Картицо! Имаш ли подозрения? Сега в момента, значи аз в началото нямах, сега в момента въобще пък нямам. Де да знам. Не знам, аз имах моите подозрения кой е картицата, но вече съвсем се обърка. Още ми е трудно, защото има най-важният въпрос дали картицата останала същата. И имам известни предположения, че останала същата. Смятам, че картицата беше сменена. И мисля, че е сменена с човек, който не би помръднал в поведението си. Отделно според мене, ако има нова картица, а не е останала, примерно, старата, ние вече сме влезнали в играта. И той ще знае как по-добре да се държи в къща. Погледни ни! Евгений! Не картицата! Ей! До сега долу-горе не трябваше около... Така две седмици долу-горе някой да се ориентира към някой, нали, който е картицата. Сега трябва пак от начало, не знам. Мисля, че ще става все по-трудно. Но аз съм, мисля, че съм наблюдателна и ще гледам детайлно всичко. Вече се познаваме и ще успея по-лесно да го... да различа поведението му от преди и сега. Хора, тя, ако излезе с хидна усмивчица, тя е картицата. Да, няма. Правда. Тя милата не знае къде сме мерена на палата. Не, това е удобно, бе. Ако ще е картица и без това хора номинации на прекъснато.
Наблюдавах много внимателно церемонията, тъй като аз съм новата тук. Те горе-долу вече се познават. За мен мисля, че беше най-сложната задача, така че да, много внимателно наблюдах, нямаше как. Гледах да се фокусирам върху лицата на хората, които се връщаха, защото вече горе-долу се познаваме. Сано беше малко по-подозрителен, което ми направи впечатление. Костя малко също се поизнерви. Като цяло мъжете повече се изнервиха, отколкото жените, ми направи впечатление. Така че в моите подозрения отново са мъже. Бориса ми направи малко по-странно впечатление. Тя е доста подходяща за Кратица, защото Кратица все пак човек трябва да е човек, който да може да бъде малко ли много да играе дволичен и лицемерен, смисъл да се прави нуд. Аз бях старата Кратица. Само трябва му да бъдиш черно. Сигурен бях. Аз бях старата. Сигурен бях. Аз не бях. Някои се досетиха, някои не. За това красиво лице какво седи. Ядките бяха голям кос. Беруга, добре, американската тениска. И американска компания. Леля ми е в Ню Йорк. Да, и моите. Лас Вегас. Всеки един от нас много добре знае, че като знаеше, че като излезна от стаята, където беше прочел какво има в плика си, е наблюдаван от всички останали много зорко. И си мисля, че нито един от играчите не би позволил да си проличиш това картицата. Мисля, че би било интересно, ако направим Виктория картицата, защото ние не я познаваме. Тя все още почти с никой не е комуникирала, не знаеме как се държи, за да може да направим разликата сега. И мисля, че би могла да е тя. Ако е направят някакъв картица, какво става? Не мога да изфърли на паспорт. Не може. Да. Тънка мускула. Да. Ей, ти е верно. Значи, кой предлагам? Ако не е тя картица, който е да се признае, за мое да го номинираме, и да отиде да го унищожи това нещо. Това ще ни е герой по край. Значи гарантирам, после картицата няма да излезе до финала. Даваме имунитет на картицата до края. Обаче трябва имунитет. Ще вземе, повярвай. Единството, което мога да кажа, е, че картицата този сезон е женска. Опасно е да си имаш само едно предположение твърдо. Защото след това параноично забелязваш във всеки жест на този човек, във всяка негова реплика, го свързваш с картицата. Затова най-малкото си имам за мъж и жена и продължавам за сега с тях. Аз няма да изневерявам на стратегията си, докато съм в предаването, защото смятам, че сме в прекалено ранен етап, за да почне да диря къде е критицата и кой може да е критицата. Аз ще номинирам изцяло и само хората, които застрашават мисиите от провал и се провалят в съответните мисии. С баба ти Кети на нас към момента картица просто не трябва. Няма как, докато Кети е в отбора, да видя по-детално, нали, играчите, да ги разгледам, защото то дърпа всичко. Целият поглед се дърпа от бабите Кити. От тук нататък играем играта, изхвърляме по-слабите. Аз лично им да изхвърля и някои дразнители. И започваме да елиминираме хората, които дънат мисии. Дали ще оцелиме картицата или не, няма значение. Въпросът е парите да идват в групата, не в картицата. Картицо, мога да ти кажа само, че дори да знам кой си, можеш наистина да бъдеш спокоен. На мен ме трябваш до финала. Мисля, че картицата ще я залудим. Само ми трябва 2-3 седмици. Не пропускайте картицата разтърсване и тази седмица. Дейли епизоди с всичко за живота на групата в базата от понеделник до четвъртък и картицата лайв в петък и събота вечер. Гледайте Емо, за да не дойде той да гледа у вас. Е, майка ти в устата, бъй ме това. Сига, към они дадат така мръждава ме това.
и дайте от уния... А без хич и аз се сети. Ей, дайте от уния метли, къде циганите ги продават. На баба Яга. Не е метла. Мръждава метла. Не викай, не бъди неблагодарен, остави ако искаш аз се справя. Дай друга метла. Това не е метла, дай от уния циганските метли. Ема, остави ми ако искаш аз се оправя. Щом те дразни, не се занимава. Ти метлата откача на вратко. Е, майка му. Черпате с това парче, успокой се, смири се. То пак ли почина с тази музика, бе? Сапай, затова си недоволен, е? Иначе нямаш угодия. Вижай, кога не прави сега си, но почва да откача. Дай да зачекваме тази тема, умолявам те. Превъртам. Батериите се разлабват. Разбирам те. Почва да пуши. Ако почне да пуши, не е добре.